Уважаеми господин Митев, гости и колеги, групата на Възраждане няма да подкрепи това предложение с оглед на усложнената екологична обстановка в района. Както знаете, преди няколко дни възникна голям пожар в склад за автобилни гуми към депо за разкомплектоване на автомобили, излезли от употреба. Тази дейност създава последните години редица проблеми, за които институциите така са добре запознати, но отказват да намерят решение. Дейността води до редица нерегламентирани сметища, които от една страна така нанасят непоправими вреди на околната среда, а от друга генерират значителни разходи за общината за почистване на въпросните сметища. Комисията по околна среда на свое заседание миналия месец разгледа жалба от гражданин точно във връзка с замърсяване на околната среда в землището на село Чинтово. От получената справка от отдел екология разбираме, че общината е разходила за последните 3 години близо 100 000 лева за почистване на въпросните сметища. Сега в това предложение става дума за имоти, които са разположени в непосредствена близост до имота, от който възникна пожара. А от инвестиционното предложение на вносителите, качено в сайта на общината, разбираме, че става дума за площадка за дейности, свързани с излезли от употреба МПС-та. Или имаме още от същото. Така че преди да одобряваме подобни предложения, според нас е редно първо да решим проблемите, които възникват от действащите площадки за разкомплектоване на МПС-та. Така че призоваваме да ни подкрепите това предложение. Благодаря.